Доцент Пехливанов съм. Имам 40 и няколко години стаж и опит в дерматологията. В Александровска болница, дълги години началник на отделение по кожни и венерически болести. В момента съм част от екипа на болница Вита 2, с което съм много щастлив. Темата ни днес е акне вулгарис. Това е едно мултифакторно заболяване, което е една от основните причини хората да се допитват до дерматолог и да бъдат на преглед при дерматолог. Както в младежка възраст, така и в по-зряла възраст, както при мъже, така и при жени. Това мултифакторно заболяване до голяма степен и в много случаи води до нарушено самочувствие на пациента, до социална изолираност, до депресии. От друга страна, поради причината, че то е мултифакторно, лечението е изключително трудно. Дълготрайно приложение на антибиотици перорално за лечение на акне вулгарис в крайна сметка понижават имунитета и след спирането на антибиотика картината отново е същата, със същите кожни проблеми. Така че аз лично не приветствам на такъв тип лечение. Аз харесвам всякакъв тип иновативно лечение, което е съобразено с патогенезата на заболяването. В този смисъл съм много радостен да ви представя един нов препарат Акнезил, който е двукомпонентен препарат. От една страна той съдържа бактериални лизати на най-честите причинители на акне вулгарис, а именно това е Corynebacterium acnes, или както сега се казва Cutibacterium acnes, на Staphylococcus aureus и Staphylococcus epidermidis. Тяхното действие в този препарат, целта е те, така да кажем, общо да тренират имунната система и да помогнат тя сама да се справи доколкото може с проблема, и по този начин това е един дългосрочен ключ към по-дълготрайно лечение. Втория компонент на препарата Акнезил са пробиотичните структури в него, а именно това са пробиотиците, които са Lactobacillus rhamnosus и Bifidobacterium lactis. Освен това, Акнезил съдържа витамините B2, B3 и цинк, което допълнително спомага за оздравителния процес. Акнезил съчетава мощта на бактериални лизати в 10 дъвчащи таблетки, по една таблетка на ден. Втората фаза включва пробиотични капсули за 20 дни. Акнезил комбинира мощта на бактериални лизати и пробиотици в двуфазен курс за 3 месеца.